А, Здравейте! Най-вече на Ивелин стана ми малко кофти от видеото, което видях. Последното от днес. Пети ли сме днес, да не ви подлъжа? Или четвърти, или пети, 8 2025-та. Тъй като видях, че отново е демотивиран и се пита за кого го прави. Определено го прави за нас, разумните, така да кажа, и здравомислещите, а не за онези, които само плюят, а реално не знам дали са направили нищо с ръцете си, буквално да кажа, само с устите си. Доста хора от чужбина са симпатизанти на Ивелин. Не знам дали го разбира той. Както и аз не живея в България, за съжаление. Не, че не ми се иска ми се, но просто мисля, че той в момента се е сблъскал с това, което, да кажем, и аз съм го видял преди доста години, което не ми харесва на мен, и това е най-вече глупостта на населението, която я има, но съжалявам за което. Така са очевидно възпитани повечето хора, и лошото е, че тези, които реално са работливите в България, като казвам работливите, тези, които искат да направят нещо чисто физически, било да им е подреден живота, да построят къща, примерно, мога да сложа и в това число, примерно, близките ми, т.е. роднините ми, те също искат да правят нещо и виждат с какво се сблъскват в България, както огромна бюрокрация, която пак не е толкова голяма, но за абсолютно всичко ти искат пари. И то за дребни работи. Ти прекарат електричество, ВИК, те ако ти го прекарат дори без пари, ти след това им плащаш на тях за услугата. Т.е. те пак генерират финанси. А те искат дори за да го получиш, пак да им платиш, както на ВИК, така и на електроснабдителните дружества. Мали тук доста са отметнах, съжалявам, че го вметнах това. Вероятно всички, които се занимават с такива неща, знаят за какво става въпрос. Лично бих искал да река на Ивелин, съжалявам тези хора, които не знам, хайде за тази жена, където сина ли и дъщеря ли нещо е станало с катастрофа. Сигурно е в нужда жената. Определено, ако има някакъв начин да помогнем, нека го направим, но за това другото семейство от Германия не знам дали са в нужда или просто са демотивирани, както цялото българско население, или както те са били демотивирани, така поради причината, която са се преместили от България в Германия. Хубав е въпросът, примерно, ако съм пред тях, да ги питам: добре де хора, защо сте се преместили от България за Германия, а сега искате пък не, сте искали също да инвестирате в нещо, т.е. в къщите ли са били към исторически парк, в смисъл тези постройки, които стоеше Ивелин, за тях има едни нови къщи, наистина много готина ерия, изглежда страшно красиво, особено като се завърши, ще изглежда страхотно. Надявам се да се случи това нещо. Би ги попитал тези хора, в момента, в който са инвестирали отново в България, от държавата, от която са избягали, къде им се е загубил този стимул да продължат да се борят и каква е причината да не би и тях да са ги притиснали с нещо и да се чувстват неудобно, ако
нещо лошо им кажат зад гърба, да ви кажа, истинските българи, и като казвам истинските, говоря за хората с сърца, не би им пукало кой какво говори за вас. Това е все едно им пука на мен някой кой какво говори за мен. Могат да говорят каквото си искат. Истината Бог я знае. Накрая той ще ни съди. Не някои хора, които могат само да плюят и да злепоставят други хора. Съжалявам, това няма как да стане. Хорското мнение не ме интересува изобщо. Съжалявам просто, че Ивелин е в такава ситуация, поради простата причина, че тъй като той искал нещо да се съгради, в момента то не работи, не генерира никакви приходи. Жал ме е, че супер много хора не го разберат това нещо. Очевидно. И жал ме е, че и Ивелин осъзнава колко малко истински българи има. Било то в чужбина, било и в България. В смисъл, да кажем, че това съм го осъзнал доста отдавна, че доста хората са на приказки, малко са хората, които ще застанат зад гърба ти, а вероятно тези, които истински биха застанали зад гърба ти, биха били още по-млади хора и амбицирани да го направят това нещо. Но не се предай, съжалявам, че си в тази ситуация да ти звънят хора и да ти казват, примерно да им върнеш парите, при наличие, че поне аз те разбирам ситуацията каква е. Вие разбирам, прощай, че не ти говоря. Просто супер много ви гледам видеята и да се вълнувам, какво да се вълнувам? Това са нормални неща в живота, с които доста хора се сблъскват. Но не знам защо говорят за такива неща, при наличие, че сте човек, който градите и инвестирате в нещо реално, не виртуално, за което страшно много ми харесва. И жал ми е, че виждам от време на време се демотивирате и се питате за кого го правите. Да ви кажа, чудих се по този въпрос какво да ви отговоря. Да речем, правите го за мене, за което страшно много ще ви благодаря. Правите го за едно момче, мисля, че е от Германия, той има YouTube канал, страшно много ви говори за вас, ви разпространява. Примерно ето, вижте, друг така млад човек, съжалявам, че заради здравословното си състояние той е там, но ето има желание да се върне. Мога също да дам пример, правите го за младото момче, което е към скат Пело Кръстев, мисля, че се казва, не ви излъжа, аз съм малко зле с имената, не малко, а бих казал доста зле. Правите го за младите, разумно мислещи хора. За тях го правите, за възрастните лично от мое име мога да ви кажа, възрастните могат много да говорят, както има някои казват, не съм го разбирал този израз, ракиени войни, войводи или там как им казват. Не, тези ракиени войводи нищо няма да направят. Убеден съм, за което те са по-скоро мъртви в такъв тип борба да водят. Мъртви отвътре, не биха го направили. И много разочаровани. Убеден съм, че те на 100% не харесват ситуацията, в която живеят в България, особено тези, за които са в България. За тези навън няма какво коментирам. Всеки, който е излезнал и в крайна сметка има право на собствен избор. Както и ето и аз съм избрал да излезна, да пробвам, така да ви кажа. От възрастните, това, което мога да ви кажа, не можем да очакваме те нещо физически да свършат, гарантирам ви го, но примерно може те да гласуват
на избори за вас и хората, които ще ги накарат да гласуват, са точно ние, младите. Колкото и странно да ви звучи, гледам малко дълго става видеото, съжалявам за което, но просто ето, господин Михайлов, искам да ви споделя, има за кого да го правите, продължавайте да го правите. Съжалявам, че сте в такава ситуация, в която има хора, които очевидно са в някаква нужда, предполагам, а не просто притиснати или слушат всеки глупак, който говори, то пълно с такива. Вече и в интернет мрежата е пълно с такива, за жалост. Всеки говори, а нищо не прави и всеки иска от тази глупава интернет мрежа да изкарва пари, а не да изкарва пари с акъла си и с ръцете си, с труда на ръцете си, а искат, тъй като могат само да говорят, и това са празни приказки, защото нещата, които ги говориш, трябва и да ги извършиш в крайна сметка, за да се случва наистина нещо, а не просто да говорим празни приказки. Не им обръщайте внимание. Съжалявам, тук и малко светлината става лоша от време на време, просто шофирам към вкъщи. Да. Ами, има за кого да го правите и определено не само, да кажем, аз, това момче от Германия, другото момче, което е пел, той е в България, Милей, той с какви неща гледам му репортажите, се сблъсква и там колегата му, който е на видеото отзаде, последно също го бяха ударили в главата. То е толкова грозно, че не е за коментиране изобщо, но има за кого да го правите. Също тук, където съм, аз няма да споменавам къде съм, в чужбина има също хора, които ви подкрепят страшно много. Говоря по истински начин да ви подкрепят, а не на думи, но също бих казал, че има и много хора, които пък ви подкрепят, дори да не ви помагат по някакъв начин, физически, така да кажа, но няма да спрем да ви помагаме. Има хора зад вас. Жал ми е, между другото, че не съм в България, поради простата причина, че съм убеден, че ще мога да бъда полезен, но на този етап да кажем, че мисля някои неща, които се надявам някой скоро време да мога да ви ги споделя и се надявам и скоро време да се осъществят в интерес на истината, за да може още повече да помагаме на организацията. Работим по въпроса, но да кажем, че докато нещата не са на лице, нямам желание да се коментират. Но има хора, които стоят зад вас и ви гарантирам, че това го правите за младите и разумни хора, които благодарение на тях ще се оправи държавата. За останалите няма да коментирам. Не очаквам, че нещо изобщо ще направят, само бих сметнал, че могат да влошават нещата, което и реално се вижда на лице. С реални факти. Да. Няма да допълвам нищо повече. Жал ми е, че няма още някой с мен в момента, примерно, и той да ви каже здравей, да видите визуално, че има и хора, които наистина ви подкрепят. Даже ми хрумна една идея, макар че виждам, че не сте човек, който прося. Аз не го виждам това за просене, когато трябва да се даря нещо. Примерно, ако не знам колко е дала тази жена, не можем да ги съберем тези пари, да ви ги дадем и да се отървете от нея, дайте и парите, задръжте имота. Лично аз не съм човек, който го интересуват финанси. Не от гледна точка, примерно, защото се чувствам финансово добре, не, а просто, че парите за мен не са първо място в живота, но ако хора, примерно като вас, разполагат с пари, добри хора, хора като нас, които искат да помагат,
че тя държавата ще цъфти от всякъде. То ние ще се раздаваме. Не сме хора, които да си ги държат, да искат да си ги държат в джоба си. Но да, има хора, за които да го правите. Продължавайте да го правите и честно ви казвам, ето, последни 3-4 изречения. Така и така се прибирам. Ако вие се откажете, аз съм убеден, че наистина няма да има смисъл повече какво да коментирам в тази държава. Аз нямам желание да коментирам като цяло, защото си я познавам, но ако вие се откажете, считайте, че сте направили голяма грешка. До скоро!